Свалих си дрехата, все пак визуално да приличам на някой друг. Не на себе си. Но тази година един проект, който може би някои са чували от вас, linuxbg.org, прави 20 години. 20 години. Някой от вас може би дори не са на 20 години още. Искам да използвам времето. Изключително трудно е да разкажеш 20 години в някакъв малък период от време, особено пък 5 минути. Затова обаче аз ще опитам, защото предизвикателствата са интересно нещо. И искам да ви кажа как започна това. Всеки има много подозрения, има големи теории на конспирацията. Започна в 8-ми блок. В стаята, в която влезнах, нямаше мебели. В центъра имаше една дупка обгоряла и ми обясниха, че предишните обитатели са използвали мебелите, за да се затоплят. Годините бяха, някой би ги наказал, мизерни. Но оттам нататък, когато си на тази възраст, преди 20 години разбира се, мизерията не се забелязва толкова много. 8-ми блок е място, където е пълно с всякакви странни умове. Ето е там, искам да поканя един човек, Мирчо Мирев, първия, който се появи. Когато той се появи и ми говори дълго време, аз така си помислих, че той иска да ми открадне колелото. Аз колело нямах, но бях много притеснен. Да, след това се появиха други хора. Миро искам да поканя. Който от първата вълна така се чувства. Заповядай на сцената. Всъщност, през това време проектът е разработван изцяло на доброволни начала. Всеки от тия хора е помагал, дарявайки собственото си време. И докато нямахме деца, бяхме супер активни. Затова може би някои сега разбират защо и не е чак толкова популярен. Но първо искам да използвам тия няколко минути да благодаря на всички хора. Така че виждам там други активни участници от LinuxBG. Моля, заповядайте на сцената. Заповядайте. Не се притеснявайте. Радо, ти си... Радо е от първите хардуеристи в LinuxBG. Моля да заповяда. Киро, заповядай ти. Да. Всъщност, сайта имаше период, в който в България имаше, може да видите статистика, потребителите на интернет 99-та година са 5000. 1000 от тях отиваха на LinuxBG. Ние на практика се познавахме всички, които сме ходили в LinuxBG. Такъв малък свят. И сега ще се радвам, ако някой не направи снимка. Благодаря. Я елате тук. След 20 години ние ще бъдем с други средства. Тук ще дойдем с подпиралки. Да. Да. Искам да благодаря много на тия хора, защото те наистина помогнаха на един напълно неспонсориран проект да стане реалност. В наше време, доколкото чувам, програмиста отива директно от университета и казва, аз искам огромна сума пари и те го взима, защото няма на къде да отидат. Ние, когато излизахме или когато бяхме в университета, нямаше фирми към които да идеме. И това до някъде обяснява защо на времето LinuxBG беше толкова интересен за хората, защото там те правеха нещо смислено и колко е трудно сега да намерим хора. Но Бойчо твърди, че нещо друго се случва с младежта. Да, за съжаление... Трябва, аз специално трябва да предам моето председателско място и на сдружението. Този проект роди няколко неща, роди фирма, роди сдружение и доста други проекти, които бяха направени покрай фирмата и сдружението. Идеята е, че няма млади хора. За последните 6 години нито един младеж не ни попита как да влезе при нас, какво да направи. Не, че нашата... Благодаря. Това беше частта, която... Това е реалността на Бойчо. Да, ако някой обаче... Ако някой смята, че може да ни помогне, моля, идете на този уебсайт, скролнете надолу, ще видите някъде имейл, пишете. Ние ще се радваме, ако ни помогнете. Да, това няма да ви донесе пари, обаче това е като да работиш, айде да не кажа старчески дом, още не сме толкова, но ти осъзнаваш смисъла на живота и смисъла на помощта. И ние може да ви помогнем за това. Благодаря.